Не е добре, щом са спрели тук. Рома се се обратно. Задължителни маневри са на Така. елементи. Че е записано малко на причаст. Абсолютно не се взема Като толкова. се справя много лошо и закрива Никой видимостта. няма. Много лошо е спрял и закрива видимостта. Абсолютно не се вижда. Пак правим обратен. Веднага. И това е много мраза, като ми направиш. Обратен. И то не да учим до края, ей тука. Ей тука. На едно остров, че стои и се въртя, като любоприятен. Еми, няма какво да направи. Къде трябва да гледаш? Ей там. Добре. Погледнах, ама исках да видя дали има и пешеход. Има бъса някой да се отляво. Добре. Не, много светущо. Давай. Ух, направо. Какво? Уморих се. Стига де. Айде, дръж още малко.